Уважаеми дами и господа, в момента е 18 юни 2024 година. В 10 часа и 23 минути аз ви представям лице, което се явява като женски пол. Това е лице, което се явява с помощта на социалната мрежа Facebook. Facebook е бюро за запознанства. То е социална мрежа и е изградено само като бюро за запознанства. Сега аз ви представям лице, което се занимава с парични необходимости, благодарение на социалната мрежа Бюрото за запознанства. Представете си, вие се запознавате с човек, който ви предлага да получите от него пари и да ви изготви документи, въз основа на което след това да иска от вас лихви и да му върнете парите обратно с още по-голяма стойност. Например, това е нещо такова, като да ви чака, че на вас ще ви израсте някаква отава от трева, някакво поле, някакви билки, някакви растения, или на вас ще ви се роди дете, което ще се роди с заложби за милиони и така нататък. Не се засяга изобщо никаква връзка дали ще ви заболи зъб, дали ще имате пари за операция и така нататък. Сега, тук разглеждате лице, което се облагодетелствува благодарение на вземания. Това лице, ако го попитате, ако го помолите за някакви, не мога да ви съдействам, примерно с повече от това може да отговори. Примерно, ако го попитате дали може да ви запознае с негова позната и така нататък, ще кажа, те са всичките брачни и така. Сега, нека да се разгледа това лице като част от пациентките. Той е жена. Пациентките на докторите на една държава. Например, той е от чужда държава, това е с превод, примерно. Ето с латински букви се явява тук. Не се знае за къде става въпрос. Това е част от лицата, които се редят на опашка на шаманите, на тези хора, които са изгаряни на кладата. Докторите и така нататък. Магьосниците. Тези хора, които предлагат отвара, билка, там ще хване някаква пъпка да я изтиска и ще вземе някакви пари и така. Така че, сега виждате какво е положението с реално погледнато с хората около вас. В същото време, ако вие не угодите на такова лице, ако не получите сумата, то може да я изисква по друг начин. Може да се подготви да ви преследва и с неговото преследване да ви причини този момент, в който вие да дадете парите. Например, неговото преследване се състои в това, че взема от вас парите с помощта на неговите психични отклонения, в които може да убеди обществото да бъде против вас, с което вие изведнъж може да останете у дома и то да поеме ресурсите около вас, всички ваши професии и така нататък. Така че нека да се знае, че медицината в момента предлага толкова услуга. Това е нейната услуга, това е услугата на медицината. Затова вие е най-добре да приготвите някаква сумичка, за да съдите вашите шамани, вашите доктори. Да ги съдите, че те не могат да имат достатъчно зорко внимание, че това лице изкача по този начин. Ето, то се възползва от възможността на социалната мрежа Facebook.
Това не е единствения случай. Затова вие трябва да имате възможност да осъдите тези терористи, тези хора, които ви тероризират. Всяват страх, ужас и жестокост. Това представляват докторската система. Така че, когато имате разговор с адвокат, упоменете това лице, защото всички резултати около вас, всички съседки, всички приятели, всички роднини, всички работодатели контактуват с такова лице, което е извън някакъв диспансер, извън някакъв затвор, извън домашни грижи. То не върви заедно с баба си, придружителка и така нататък. Това е положението в момента. Днеска е 18 юни 2024 година. Не знам си колко десетки години след смъртта на Адолф Хитлер, който нямаше да пожали такова съществуване. Редом с много хора, които са му се доверявали на Адолф Хитлер. Служили са му верно, приятели и роднини. Той е унищожил такава маса, в която е включил дори шизофренията на сестра си и така нататък. Така че нужно е да имате контактна фигура, която да бъде запозната и да ви подкрепи в обществото, че вие виждате, чувате, усещате, че имате проблем с едно такова лице, което е извън масовата сигурност, която представлява всеки един затвор, всеки един психодиспансер, всяко едно положение, при което може едно лице да бъде с внимание над него, при което да не се появява по такъв начин. И такова лице има възможност да ви разкаже, да ви посочи къде имате вие проблем. Например, ако от някъде знае нещо, с което да ви помогне. Но в случай, че вие не предприемете мерки срещу терора, срещу смисъла на съществуването на такова общество, което се вакцинира най-напреде, те се вакцинират най-напреде. Те се спасяват преди вас. Докторите, хората, които, както ви казах, произлизат от такова значение, преди Исус Христос дори, те получават вакцина, за да се спасат преди вас. И така. Ето това е положението. Виждате човек, който знае, вярва, мисли. Този човек също яде хляб като вас. И по същия начин, по който се появява, по същия начин можете да се превърнете в този човек. Примерно, виждайки такова лице, че си бърше сополите с ръкав, и вие започвате да си бършете сополите с ръкав. Това е положението. Така че
желателно е да се вземат нужните мерки с това да се знае, че в един момент решенията имат някакъв край. В един момент вестниците, радията, телевизията, хората между вас ще ви кажат, че няма да има ток, няма да има газ, няма да има петрол. Защото не може да се налива в една държава, която отглежда тероризъм. Това е положението. Това е човек по-важен от властта. Това е, което мога да ви кажа. Виждате човек, който диктува над властта. Идва момент, в който трябва общото благо тук, общото население да откаже да получи газ, да откаже да получи петрол, да откаже да получи ток. Това е причината. Ето го това лице. То е едно от още над 10, 20, 30 милиона човека, даващи пари на заем, занимаващи се с изучаване на вашите незгоди, следящо вашия живот и така нататък. По същия начин, по който се усмихва тук, то може да се намръщи да държи пръчка. Това е положението. Така че съдете тези хора, които причиняват злото около вас. Водете им делата с векове. Тези хора стоят на паметници. За да ги помни населението с векове, с безкрая. Това е положението. Няма друга реалност. Докато не си измие очите, докато не се изкъпе да си смени името, адреса, приятелите, докато не сдаде всички свои грехове. Това лице остава муфи, куини. И така. Така че Русия продължава по своя път към Голгота, за да си пречисти живота. Никой не може да гарантира своето бъдеще с толкова дяволи и така нататък. Русия ще си поеме отговорност, след като е победителка. Благодаря.